Аз чак долу тикаме там в това го целя основата и отиват горе. Да. Да. Там стреляш явно по-големи гиганти. Ама иначе добре стрелял, браво. Браво, имаш 2 десятки. Над 2 десятки. Една осмица. 28, Една седмица. Значи 10, 28 и 7, 35 и 5, 40 и 2. Браво, Диана. Добре си. 50%. Половинка събира.